Председателят на Общински съвет Добрич ще има трима заместници. Решиха на своето редовно заседание общинските съветници. Те гласуваха доверие на Радослав Георгиев от ППДБ, Георги Джендов от Възраждане и Милко Пенчев от Левицата. В началото на заседанието председателят на местния парламент Красимир Николов запозна колегите си с новия правилник за работа на Общинския съвет, който ще бъде гласуван през януари след обществено обсъждане. Едно от предложенията в него е санкциите за отсъствие от заседание на постоянна комисия или в Общински съвет да се увеличат двойно. На сесията днес бяха избрани председатели и членове на сега съществуващите 13 постоянни комисии, които ще се увеличат с две, ако бъде приет новият правилник.